Здравейте, аз съм Теодор и от 3 години се занимавам с 3D принтиране, като реших да започна този канал, за да показвам интересни неща от този тип технология, като мисля, че е редно да започнем с най-основния въпрос: какво е 3D принтерът и как всъщност работи, тъй като има доста хора, които са на ти, но също така вярвам, че на доста хора им е интересно и искат да разберат реално как един 3D принтер работи. За да ви обясня как работи един 3D принтер, ще използвам този малък принтер тук, който реално е първият ми принтер, с който аз започнах да се занимавам в 3D принтирането. И той работи на принципа на повечето 3D принтери, като реално най-просто казано принтерът създава обекти слой по слой, като принтерът използва материал наречен филамент. Това е пластмасова нишка, която влиза през екструдера, достига до хот-енда и се разтопява. След като разтопената пластмаса излиза през дюзата, тя бива нанасена върху работната повърхност, като моторите на принтера движат самата глава по 3 оси. Имаме хикс-оста, Y-оста и нагоре и надолу е Z-оста, като първо се създава първия слой, след което главата или самата маса се премества малко нагоре, като в случая след това започва създаването на втория слой и така именно до последния. Това всичко се получава от файл, който бива направен от компютър, и този файл казва на машината точно къде да е главата, за да може да създаде готовия вече 3D обект. И въпреки, че в случая принтерът е много малък, принципът му на работа е както при по-големите машини. Реално няма нещо, кой знае колко по-различно. Като преди принтера да почне да печата, ние трябва да имаме готов 3D модел. Като тези модели могат да се създадат в специални програми за 3D моделиране или просто можем да ги изтеглим от интернет, като няколко сайта за това са Cools3D, Thingiverse или Printables, като след това моделът се обработва в програма наречена Slicer, като реално Slicer програмата разделя самия 3D обект на стотици, някои пъти до хиляди слоеве. Неговата задача е да каже на принтера къде да се движи, как да се движи и колко да се движи. Също колко материал да използва и с каква скорост да печата. Какво може да се прави с един 3D принтер? 3D принтерите могат да се използват за доста неща, като от декоративни елементи до реални функционални части. Според мен 3D принтирането е доста интересна технология, тъй като със всеки ден става все по-достъпна за все повече и повече хора. А като цяло в следващите видеа ще покажа работа с по-голяма машина, тъй като това е отворен принтер, който позволява всякакви модификации, как да се изберете първия 3D принтер, настройки, оптимални за печат и като цяло как да започнем да печатаме.